Яне Сандански. Включва се в редиците на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация и бързо се издига до лидерска позиция благодарение на своята харизма, стратегическо мислене и отдаденост. Той играе ключова роля в Илинденско-Преображенското въстание, което е мащабен, но в крайна сметка неуспешен опит за постигане на автономия за македонските и тракийските региони. В последните години от живота си се превръща в изключително неудобна личност. Издадена му е смъртна присъда от ВМРО. Самият той е бил наясно със съдбата си и казва: „Аз съм обречен, кога да е, ще ме убият“. Според някои сведения, преди да го убият, той е натрупал богатство от незаконна дейност, включително заграбени имоти, съмнителни сделки и рекет. Паметници, посветени на Сандански, могат да се намерят в различни градове и села в България и Северна Македония, отразявайки неговото трайно влияние върху историята на региона.